Здравейте, приятели! Аз съм Иво и днес ще направя клип как парпура. Нека да започваме. Първо с какво ще започнем? Първо ще започнем с кув. Са дума. Второто е формула номер едно. Добре. Ма то така се превключва с едни лопатки. Може и така. Добре, друго какво ще направиш? Друго? Ай сега друго нещо. Ай сега какво? Бъги. Сега Ферари. Ферари, давай. Добре, друго. Ай са бъги. Сега е бъги. Не, чехи се почва. Ма и тракторче има. Добре, ма това са в твой трактор или бъги? Бъги. Дай. Дай се трактор. Добре, дай направи ми мотор пистов. Не, кросов. Кросов, добре, е кросов. Сега е кросов мотор. Давай, давай, добре. Айде сега пистов мотор. Сега е пистов мотор. Дай да видим. Дай сега драк автомобил от Кондофрей.
сега ли трябва автомобил от Кондофрей? Сега е Ауди. А как кихат тия? Как кихат? Ай се! Кажи чао за клип. Чао! Дай се да тук да го гледам.